наранена. Рана са направили. Едната крава избяга вечерта, дойде у дома. Направо капе кръв от раната. После викнахме ветеринария. Прави само бая, направихме масрав. Тази година изядоха една ми нараниха. И едната наранената крава ми се върна у дома. Усеща се, че има вълка. Че има вълци. Че има вълци и е наранена. На следващия ден ходих ми изброи кравите. Едната намерих я изядена половината. На 9-тия си месец бременна беше кравата. Това лято пак едно теле, чакалите. Много чакали. Вечер като ходжата почне да пее, вечер и чакалите почват да пеят. Да? Така е, бе. Аз бях в чужбина. 2016 почнах. Животновъдството и мерак имах. Мерак имах, като малък се с животни пораснахме. В Германия бях. 2015 се върнах в Германия, фанах с животновъдството.